240 са децата от 3 и 4 клас, които ще бъдат насочени към сградата на професионалната гимназия. Решението е било взето на нарочна среща с представители на Регионалното управление по образование в Русе, общината и родители на децата. С него на практика отпада първоначалният вариант децата да бъдат насочени към основно училище братя Миладинови. А именно с него родителите не бяха съгласни, тъй като се намира много далеч от домовете им. За учениците от 3 и 4 клас беше направен оглед в училище братя Миладинови, но след съгласуване с родителите беше извършен повторен оглед на материалната база на професионална гимназия по речно корабоводене и корабоплаване и се взе решението учениците да бъдат преместени там. Те ще учат втора смяна. Ще бъдат осигурени стаи за 4-те занимални, 2 по 2, 2 в 3-ти клас и 2 в 4-ти, за учениците, които след обед ще водят учебни занятия. Учениците от професионалната гимназия ще започнат учебния процес в 7:30 часа и часовете им ще бъдат по 40 минути поради двусменния режим. На разговор с родителите, те поставиха въпроса и заявиха своето желание за осигуряване на превоз на учениците вечер от 5 до 7 клас, които ще се обучават в английска гимназия. Тъй като те все още са малки и след приключване на учебните занятия, родителите поставиха тази молба, взе се решение до края на седмицата класните ръководители на всяка от паралелките да направят проучване сред родителите, кои от класа желаят да ползват този транспорт вечер. Проведох разговор с господин Стоилов и той откликна да се осигури превоз, като бъде уточнен броя на учениците, които желаят да го използват. На 17 септември 1056 ученици от училище Христо Ботев ще чуят първия звънец в училищата, където са разпределени. Официално тържество в гимназията няма да има.